Свиленград на отборите участници в финалния етап на детския турнир по футбол «Искам да бъда» от проекта «Десетилетия на ромското включване». Това са отборите на Свиленград 1921, Асти Хасково, Димитровград и футболен клуб Хасково. През тази година събитието е част и от националната кампания на Министерство на физическото възпитание и спорта «Аз обичам спорта». Целта на проекта «Искам да бъда» е насърчаване на спортсменската игра между отборите, в които участват млади футболисти с различен етнически произход на възраст 14 и 16 години. В тази годишното издание на турнира около 240 деца от 8 футболни клуба от Хасковска област взеха участие в първия кръг, като първите три по специално създадения регламент за оценяване Fair Play, заедно с отбора на домакините от Свиленград ще се състезават в финалната четворка днес и утре. Мари, благодаря си, уважаеми гости. Искам да знаете, че повече от вас се радвам, че точно вие ще бъдете първите, които ще имат възможността днес на този обновен терен да имат възможност да играят футбол. Този терен го имаше в Свиленград преди, може би, повече от 50 години. Беше занемарен. Опитахме се да покажем на всички по какъв начин трябва да се мисли за младежта и спорта. Най-напред трябва да се правят терените, след това трябва да се правят съблекалните и най-накрая трябва да се правят трибуните. Така че, ако ме разбрахте, ние в момента правим терена. Той дори още не е довършен изцяло, но използваме хубавия повод и благодаря на Министерството на младежта и спорта, че събра младите хора на Хасковска област тук, за да може вие да изпитате радостта от това, което е най-важно. За да има спорт, трябва да има добра база. Горд съм, че в Свиленград тази база я създаваме. С площадките, с изкуствена треба, с този стадион, с другия. И съм горд, че имаме такива хубави и прекрасни деца, които могат заедно с вас да спортуват и да покажат какво са научили. Успех на всички, пожелавам и добро прекарване в Свиленград. Да. От името на министър Свилен Нейков поздравявам с добре дошли на част от спортните празници, посветени на месеца на спорта, месец май. С благоустроен и обновен градски стадион, изградени три спортни площадки и облагородени две игрища, община Свиленград се утвърди като водещ спортен център в област Хасково и добра спортно-подготвителна база за представителните ни отбори. В областта на спорта най-важната цел на кмета инженер Георги Манолов е да създаде възможно най-добри условия за спортни занимания на децата и младежите от Свиленград. Аз бих добавила, че при всяко идване тук в община Свиленград виждам нещо направено, нещо построено и се питам на този господин инженер Георги Манолов. Няма спиране просто и нека продължава така, защото вие сте нашето бъдеще. Знаете, че нацията и спорта на една нация се определя именно от подрастващите. Искам да пожелая на всички отбори, които присъстват тук, достойно представени и най-добрите да победят. Thank you.
Не, трябва направо тук да е. Арма!